Даниил и рова на лъвовете. Даниил живял преди много години в далечна страна, в която царувал цар на име Дарий. Даниил вярвал в Бога и всеки ден се молял сутрин, обед и вечер. Той бил много мъдър човек, затова царя го направил началник на всички управници в царството си. Но другите управници завидели на Даниил за уважението, което царя изпитвал към него, и решили да го убият. Те намислили жесток план. Казали на царя да издаде заповед, с която да забрани на хората да се молят на своите богове. Трябвало само и единствено на царя да се молят, или в противен случай този, който нарушал заповедта, щял да бъде хвърлен в рова с лъвовете. Даниил разбрал за това, но не се уплашил. Той разчитал на своя Бог, че ще го опази. Продължил, както и преди. Всеки ден да се моли. Сутрин, обед и вечер. Когато управниците разбрали какво прави Даниил, въпреки царската заповед, отишли и казали на цар Дарий да го хвърли на лъвовете. Царят не искал да убива Даниил, но тъй като вече бил издал заповедта, не можел да я отмени. Пуснали Даниил в ямата с лъвовете, като си мислели, че ще бъде изяден от тях. Но колко голямо било очудването на всички, когато на следващия ден видели Даниил здрав и невредим. Господ изпратил от небето ангел, който да успокои лъвовете. Така Бог запазил живота на своя верен молител, а цар Дарий издал нова заповед, според която всички хора трябвало да се молят на единствения истински Бог, Бога на Даниил.